На 17 май 2022 година жители и гости на тунджанското село Бояджик ще почитат паметта на героите си пред паметника Априлец, издигнат в чест на бояджишкото клане през 1876 година. Тук, на това място, се говори трудно, гласът трепери, мъка задавя гърлото. Тук, на това паметно и свято място, заловените от турците младежи били накарани да играят хоро. Пашата обявил, че ако му изиграят хубаво българско хоро, ще ги пощади. С надежда да се спасят, младите се съгласяват да играят. Гайдата засвирва, а младежите започват да играят хоро, без да знаят, че това ще бъде тяхното последно хоро. Организатори на поклонението са община Тунджа, кметство и читалище село Бояджик. Венци в знак на признателност ще бъдат поднесени 15 часа и 30 минути.